О, лъвчета! Къде си, майка? Абе, тук последните дни много хора ми пишат: Метаче, кажи какво става за националния отбор. Ти си най-големия, ти си най-световният шампион. Кажи какво става. Абе, майка, много от вас не знаят, но аз живеях 3 години на Копакабана в Бразилия, майка, и знам перфектен португалски. Също така да ви кажа, преди матча, оня ден, Бразилия и Боливия, треньора на Бразилия, Фернандо Динес, какво каза на бразилците? Ей ги бразилците, затова ги нося с мене. Какво им каза? Момчета, от началото до накрая натискаме здраво, да не могат да дишат. Не ги оставайте да дишат. Искам топката да се движи, както ние можем. Всеки един, който гледа мача, да каже: ей, това е Бразилия, майка. Имате сърца, имате душа. Вие сте легенди за много милиони хора на света. Покажете им го сега. Ей, това е, майка. Ей, това каза треньора на Бразилия. И им скъсаха главите. 5-1 биха боливците. Могат да вкарат 15 гола Бразилия. 15 могат да вкарат. А наши усъбликанета, ако се говорят, майка? То краставица ли? Корнишон ли? Треньор ли? Кафе? Момчета, излезте и направете от моите пичуи. Това не е дискотеката. Тук няма кючеци, мючеци, кларинети, майка. Няма ога, няма барабани, няма салфетки. Има там 5-6 хиляди льоловци, където мислят за футболисти. Ма излезте, бе! И един го питат от националния отбор на България. За матча той вика: аз съм много горд, че го уча това на български език. Някакъв там Петков ли кари. Той не знае български език, бе! На литература ли ще ходите, бе, майка? Да ви го туря на всичките, майка! Да ви го туря на всичките! Аз съм горд, че го уча на български. Боже Господи! Аз съм играл с футболисти от целия свят. Един път някой ни дошъл: елата уча на китайски, елата уча на испански, елата уча на френски. Абе, майка, футбола е един език, бе! Ти или го можеш, или го разбираш, или не го разбираш, бе! Ей, това е, майка, разликата. И оня гол с големите вежди. Виждам голямо подобрение, тръгваме в правилна посока. Каква правилна посока е? 30 години, вие само с Бой Михайлов двамата виждате правилната посока. Каква правилна посока е, майка? Ни слепили сме, бе! Ей, враче. И на този Бой Михайлов ще му прати утре 2-3 палета уиски, коняк, бира, ракия. Който иска, бе, майка! Абе, махай са, бе! Боже Господи! Ей, това е разликата между Бразилия и между България. Едни ти показват кои са, а другите си дават газеца. Всички да им взимат по 3 точки. Айде, майка! И ако има някой шампион, той ще ме разбере. А всички льоловци ще гледат и ще викат другия матч.